السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت عمیر حضرت عمیر بن العاص беше последовател в битката Бадър. Негова баща Абул Кас Малик бин Зухайр беше. Той стана мъченик в битката Бадър в 2 хиджри. Хазрат Умайр разиаллаху таала анху беше малкият брат на Саад бин Аби Вакас и беше от началните мусулмани. Неговата майка Амна бин Суфиян беше. Той беше от племе Курайш Бану Хазар. Както преди ви казах, в битката Бадър той стана мъченик. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Хазрат Умайр и Амр бин Муаз ги прави събратия. Някои казват, че Хазрат Умайр бин Аби Вакас и Хубайб бин Ади станаха събрати от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. За тази случка, когато той стана мъченик, когато той участва в битката Бадър, разказвайки това в книгата Сират Хатмун Набиин, живота на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Мирза Башир Масаиб каза, че излизайки от Медина, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на последователи да сядат и той наблюдава войска. Малките деца, които бяха във войската, ги изпратиха обратно в града. Хазрат Саад бин Вакас, неговия малкият брат Умер, беше малик. Когато той слушал, че децата ще бъдат върнати, той се крива себе си в войска и най-накрая дойде неговия ред и пророк саллаллаху каза, той трябва да се върне. Слушайки този заповед, Умер започна да плаче и пророк саллаллаху, гледайки неговото желание, позволи той да участва в битката Бадър. В историята, в другата книга така пише за него, че Амр бин Саад от своя баща разказва, че преди това, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям да наблюдава на нас да отиваме за битката Бадър,
Аз на своя брат Умер бин Аби Вакас гледа, че той скрива във войската. Затова питах о моя брат, какво стана с теб? Той каза, че имам страх, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще гледа на мен и мислейки, че съм дете, ще върне мен обратно, но аз искам да участвам в битката, аз искам да стана мъченик. Когато той отиде преди саллаллаху алейхи ва саллям, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, гледайки на него, Малик каза, че ти трябва да се върнеш обратно в града. Умер започна да плаче. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям му позволи да участва в битката. Неговата сабия беше много голяма. В една традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям поправи неговата сабия със своите ръце. Хазрат Умер бин Аби Вакас, когато стана мъченик в битката Бадър, той беше 16 годишно момче. Беше такава възраст, че той беше негова възраст беше малка и това послушам не позволи на другите деца. Другия последовател, за който разказвам, Хазрат Кутба бин Амир, той беше от Медина, Ансари. Ахмад бин Хазиза беше неговия син. Той почина в времето на Усман. Неговата майка Зайнаб бинт Амр, неговата Амр, има дъщеря Маджми, бете Уба Ула и в Сания той участва. Беше от тези 6 ансар сахаба, които в Мека вярваха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Преди тях никой не беше станал мусулманин преди тях. Разказвайки тяхна случка, как той приел исляма, в книгата Сират Хатамун Набиин пише, че 11 нави месец Раджаб пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Мека той се срещна с хората от Медина. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал, че кои са тези хора? Те бяха хората от племе Хазрач и дойдоха от Медина. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям с много обич и любов каза, че дали вие ще имате желание да слушате моите думи? Те казаха да. Какво вие казвате? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям седна и покани на тях за исляма и няколко стихове, рецитирайки от Корана, каза, че това е моята мисия. Те гледаха към един на друг и казаха, това е време да не стане, че евреите първо да вярват. И тогава те всичките станаха мусулмани. Те бяха 6 човека. Абу Умама Асад бин Урара, който беше от Бану Наджар. Той беше най-първият мусулманин. Аус бин Харис, той беше от Бану Наджар, който от дядо на Абдул Матлуб на пророка саллаллаху алейхи ва саллям беше от неговия племе. Рафи бин Малик, който беше Бану Зуре, който беше Коран Карим открит. Той е пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал на него този Коран. Утба бин Амир, който беше от Бани Салима, и Утба бин Амир, който беше от Бану Харам, и Джабир бин Абдулла бин Рияб, който беше от Бани Убайд. И след това тези хора тръгнаха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и отивайки каза, че ние имаме много войни и много сме слаби и ние помежду си имаме много разногласия. Отивайки в Ясреб ще проповядваме нашите братия за исляма. Може би, че Бог чрез вас ние да станем единни и тогава ние ще помагаме на вас
и те се върнаха и чрез тях в ислям има развитие за исляма, че хората казват, че имат разногласия от исляма, но гледате тук, че чрез исляма те казаха, че ще станем единни. И така стана, както те казаха, същите хора, които бяха врагове, помежду си станаха събратия. В миналото проповед казах една случка, че враговете гледаха с строги очи, че как те станаха събратия. И те искаха да има разногласия, какъв и между тях. Но когато пророк Сасам дойде между тях и с неговата духовност, те станаха пак събратия. Последователи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Утба, че той беше, който хвърляше оръжия с много доброти, той беше всичките битки, той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям в битката Охот. Той е воювал с като младите момчета. Той има 9 рани в тази война, в победата на Мека. Той имаше знаме на Бану Сулма в своите ръце в битката Бадър. Утба толкова беше твърд, че той е оставил един камък в 2 линии. Той каза, няма да тича, докато този камък ще тича. Той каза, че има условие, че аз ще умирам тук, няма да се обръщам ни гръба към войната. Неговия брат Язид бин Амр беше, който беше от тези 70 последователи, които стана в Акба Бейт. Той също стана в битката Охот и неговите деца живеят в Медина и Багдад. Абу Атам разказва, че Хазрат Кутба бин Амир в времето на Хазрат Умар разияллаху той почина, когато Ибн Хибан каза, че той почина в времето на хилафът на Усман разияллаху анху. Третия последовател, за който разказвам, Хазрат Шуджа бин Вахаб, който беше синът на Вахаб бин Рабия. Той почина в битката Ямама. Шуджа бин Аби Вахаб също нарекат на него, неговото семейство, Бану Абд Шамс беше неговия приятел. Той беше висок и с тънък тяло и имаше много хубава коса. Хазрат Шуджа е от тези велики последователи, които в началото казаха, вярваха в пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато последователи пътуваха към Хабша, когато приселиха в Хабша, след малко време, слушайки това нещо, че хората от Мека станаха мусулмани, Хазрат Шуджа се върна от Хабша. След малко време пророк саллаллаху алейхи ва саллям на последователите каза, че да приселите в Медина и с неговия брат Укба бин Вахаб, казвайки довиждане на Мека, отидоха в Медина. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Аус бин Хали, стана религиозния брат на Хазрат Шуджа, който той стана събратия. Хазрат Шуджа битката Бадър, Охот, Хандак и участва всичките битки и беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И до 40 години повече време, получавайки живот, той стана мъченик в битката Ямама. Се върнайки от газва Худайбия, пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпратил писмата и покана за да приемат исляма за царите на света. Хазрат Абдурахман разияллаху анху беше последовател. Каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям един ден и стана на мимбър да проповядва и след хваля на Бога каза, аз на от вас някой ще ви изпратя към царите на хората, на чуждите царе, и вие трябва да подчинявате на мен, а не станете като Бени Исраил. И хората казаха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, ние няма да имаме разногласие с вас, ще подчиняваме на вас.
И тези последователи, които вършат тази религиозна работа, беше Шуджа бин Вахаб от тях един. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Шуджа Харис бин Аби Шимр, който беше до Дамишк, беше глава на беше и неговото име Мунзир бин Харис бин Аби Шимр бин Харис беше неговото име. Това е писмо, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати. Началните думи бяха Бисмиллахир рахманир рахим, в името на Бог. От Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям за Харис бин Аби Шимр има мир на онзи, който ще подчинява на присъствието на Бога и вярва в Бога. И аз ви поканя да вярва в този Бог, който е един и няма равен с него никой. И така вие ще владеете своята държава. Шуджа каза, че аз пристигнах до вратата на палатка на Харис бин. В 2-3 дни не можах да пристигна до него. Там беше който главен. Казах на него, че аз дойдох за посланник на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава той каза, този, който е владетел, този ден той ще излиза, ти нямаш да имаш възможността да срещне с него. Шуджа каза, този същия човек на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и пита какво има неговата покана и аз разказах на него за исляма и тези неща действаха на неговото сърце и той започна да плаче. Този, който беше главен за защита на царе на владетел на тази земя, той каза, че аз четох в Евангелие, че тези са нещата, които са написани за този пророк, но аз мислях, че той ще дойде в Сирия. Но сега знам, че той дойде в земята на арабите в Йемен, Вараз, но аз вярвам в него. Този, който беше глава на защитата, той каза, че аз вярвам и казвам, че той е истинския пророк. Аз имам страх от Харис бин Аби Шимр, че той ще убива на мен. Той каза, че владетел, който е, той ще убива на мен. Той каза, че този крава много уважаваше на мен и с много добър начин гледаше на мен и даваше новини за Харис бин Харис. Каза, че Харис бин Аби Шимр, той има страх от Кесар, от царе на Кесар, защото това беше глава. Един ден Харис излиза навънка, той седна той имаше корона на главата и след това си има позволение. Аз отидвайки пред него и дадох писмо на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той чел писмо и хвърли това писмо и с ядосвайки каза, че кой ще взема моята власт от мен. И аз, ако той е в Йемен, аз ще отида, аз ще наказвам на него. Той каза, че пригответе войската на своята организация, че той ще воюва. Той каза тези думи на пророка съвсем, че воювам с него. Това писмо каза, че ако няма да спирате, вашата власт ще отиде. Харис бин Аби Шимр до вечерта седна там и хората отидоха при него. След това той каза на хората, пригответе коне, каза на мен, че разказвай на своя пророк цялата случка тук. След това Кесар на владетеля на Ром, той пише цялата случка за това писмо и изпрати един посланник към него, че така един човек дойде при мен, Харис бин Аби Шимр, пристигна до него тогава, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговото писме Дерия Калби пристигна неговото пророка до Кесар, четайки
писма Кесар каза, ти изостави да воюваш с този пророк. Когато пристигна този писмо до Харис, Хазрат Шуджа, който беше до тогава там, каза, че пита, когато искаш да се върнеш в Медина. Хазрат Шуджа отговори, че утре. Баша Ведан каза, дал 100 мискал злато дал на него. И същия глава, който беше защитник, дойде при него и също облекло и пари дал и каза, че дай този глава на защита каза, че кажи салам от мен на пророка салам и казвай, че аз вярвам в неговата религия. Аз Шуджа каза, след това пристигне пари пророка салам. Тогава цялата случка разказах за врател на Харис. То пророк салам слушайки каза, че има наказание за него, Бог ще нарушава на него. И след това главата на защита него ислам каза на пророка салам. Пророк салам каза, той е истина каза. В Сират Халбия пише цялата случка. Сахибзада Мирза Башир Ахмад Сахиб, от вземайки историята, той разказва, че повече има нещата. Той пише, че 5 писмо за проповед, 5 писмо за Риясат Усман, Харис бин Аби Шимр, прописан на него, Хасан, неговата владетелство беше към север на арабите. Глава беше под владетелие на Кесар. Когато Шуджа бин Вахаб пристигна там, тогава Харис приготвяше за победата на Кесар и имаше победа на Кесар. Той приготвяше за тази победа. Харис бин негова глава защитник се срещна с Шуджа. Той слушайки думите от Шуджа, веднага приема исляма. Чакайки няколко дни същата случка, Шуджа бин Вахаб отиде при Раис Хусан. Той представи писмо на пророка салам. Харис, четейки писмо, хвърли писмо на земя, а не само с ядосвайки, той хвърли. Той каза, че моята войска трябва да бъде готов. И по това време също той изпрати едно писмо на владетеля на Рум Кесар. И Кесар каза, че да не приготви войска. И да срещне с човек. Раис Кесар повикна на тази глава. И това се случва свърши. От историята в тази пише, в Медина имаше страх, че Гасани племе срещу мусулманите ще нападнат. И този страх беше в Медина до дълго време. Този отговор, който те дадоха отговора на последователи на пророка Шимър в първия Рабиул Аввал в 8 хиджри, пророк съвсем получил новина, че Бану Хавазан една част, Бану Амр приготвят война срещу мусулманите. Пророк салам на Шуджа, давайки 24 муджахидин, каза, че отивайте към тях. Те приготвяха да нападнат Медина. Тогава Бану Амр пристигнаха до раз. Те седнаха до 5 нощи пътуване до Медина. Хазрат Шуджа с другите муджахидин, пътувайки през нощта и през деня се скриваха, че веднага те пристигнаха в един сутрин. Гледайки на мусулманите, те се струваха и
И оставяйки всичкото, те отидоха там, Шуджа каза на своите муджахидин, че да не отидете след тях и този мал, парите и другите вещества, които те изоставиха, камили и другите неща, те вземайки и докараха в Медина. Толкова беше, че всеки муджахид 15 камили получиха и другите неща бяха другите. И с тези хора, които искаха нападнаха, те приготвяха война с много добър начин. И след това последва Хазрат Шамас бин Усман, другия последовател, в един проповед за кратко разказах. Усман бин Шариф беше неговия баща. Битката Ухуд той почина. Неговото беше Усман и накратко име беше Шамас. От Бану Махсум беше. В началното време на исляма той приема исляма. Ибн Шаз, Хазрат Шамас бин Усман. И разказвайки защо е неговото име Шамас. Шамас разияталано, неговото име е Усман. И неговото име Шамас е това. Той е един учен човек на християните. Неговото име е Шамас. Той дойде в Мека. Той беше много красив. Този глава на християните. Гледайки неговата красота, хората очудваха. Утба бин Рубайя, който беше войчо на Усман, той каза, че ще ви показвам по-красив момче от този и той докара на Усман. По това време хората разказваха, дадоха името Шамас на него. И разказват другия начин за името Шамас, че той беше много бял лицето му, като беше слънце неговото лице, затова Шамас неговото беше име. Хазрат Шамас бин Усман и неговата майка, Хазрат Сафия бинт Рабия бин Абд Шамс приселиха в втория преселване към Хабша. Майка на Шамас Шайба бин Утба, който бяха убити в битка на Бадър, беше тяхната сестра. Хазрат Шамас преселил към Медина. Хазрат Шамас бин Усман, който преселил в Медина. Хазрат Мубашир бин Абд Мунзир остана при него. Саид бин Мусайиб каза, Хазрат Шамас бин Усман стана мъченик в битка. Хазрат бин Мунзир той стана при него, пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Шамас бин Усман и Мура бин Аби Амир каза, че те са събратия. Синът на Шамас беше Абдулла и неговата майка Умме Хабиб бинт Саид беше. Тя беше от първите тези жени, които преселиха в Медина. Хазрат Шамас бин участва в битката Бадър и Ухуд. В битката Бадър той воюва с много храбър начин. Пророк съвсем каза, че аз гледах на Шамас, че той воюва, където пророк съвсем гледаше на дясно наляво, Шамас беше там, който защитаваше на пророка със своята сабия. Докато пророк съвсем препадна, когато Шамас стана пред пророка саллаллаху и защитава, толкова той стана много ранен и докараха на него в Медина. Той беше жив. Той докараха на него Айша, Уме Салма каза, дала му е брат от Вайчо, че ще отиде при някой друг. Пророк саллаллаху каза, че вземете на него при Уме Салма, докараха на него. Така той почина там, той беше много ранен и след това заповеда на пророка саллаллаху за Шамас, докарайки му към Ухуд, в същите дрехи бяха. След битката, когато докараха на него в битка, той беше жив за един ден и една нощ. Казаха, че той не ял нищо и не пил нищо, той беше много слаб. Той беше препаднал. Хазрат Шамас почина. Той беше 34 годишен човек. Един последовател.
Хазрат Абу Хафс бин Джабар, негова баща Джабар бин Абар беше 34 хиджри, той почина, когато беше 70 годишен. Неговото истинско име Абдурахман беше и накратко Абу Абас име беше. Той от Бану Харса племе беше от Ансар. Преди мусулмани беше неговото име Абу Уза. Пременяйки неговото име пророк съвсем каза Абдурахман. Уза беше името на идол и след това пророк съвсем променя име Абдурахман. С пророка съвсем той участва в битката Бадър и в други всички битки той беше с пророка. Кааб беше убит от тези последователи, където той също участвал. Пророк съвсем Абу Абас и Астунес прави събратия на тях 34 хиджри. Той почина, когато беше 70 годишен. В Мека бяха негови много деца. Усман рецитира неговото джаназе и в Джаннатул Баки той беше погребан. Абу Абас бин Джабар разказват, че преди исляма той знаеше да пише араби. По това време хората не знаеха да пишат арабски. Абу Афас и Абдура бин Яр, когато приеха исляма, тогава те чупиха идолите на Бану Харса, Умар и Усман. Усман да вземат садка от тях, изпратиха на тях да вземат данъка закат. Абу остана сляп по времето на пророка саллаллаху, давайки на каза, че вземи това, че да вземеш светлина това, лопатка, който дал на че както другите използват своята пръчка сляпите хора, че може би излизаше светлина по времето на нощта, излизаше светлина от тази пръчка. Има за другите последователи, те пътуваха и когато в тъмнина, от техните тела излизаха светлина. Една традиция, че обещания Масия три последователи пътуваха, беше нощ много тъмна. Бог изпрати светлина от небето и тази светлина вървеше пред тях. Абу Абас, неговият син, разказват, че Абу Абас след пророка саллаллаху се молеше и след това отиваше в племе Бану Харса. В една нощ, когато имаше дъжд, когато отиваше към своя къща и излиза светлина от неговата пръчка, който прави светлина за него. Усман разияллаху таала анху, когато стана болен, отиде да срещна, той беше препадан, когато беше малко лек. Усман каза, че как мисли за себе си. Той каза, че гледам, че много добре съм, освен едно въже, който беше при мен за Камила, това изгубих някъде. Той вземеше садка, данъка закат от хората. Толкова той беше лоялен, че едно малко нещо изгуби от него и той имаше до края на живота си, той беше неспокоен. И мисля се за това, че това въже някъде да не стане, да имам наказание в следващия живот. Те бяха тези хора, имайки страх от Бога, и така спазваха нещата. Амар каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и пророк саллаллаху алейхи ва саллям водеше молитвата Аср. В началото време се молеше от Ансар, бяха двама човека, които бяха най-далечното място от джамията Абу Лубаба бин Абу Мунзир
който беше от Бани Амр бин Ауф, и другия Абу Абс бин Джабър беше, който беше от Бану Харса. Абу Лубаба неговата къща беше Абу Кава и Абу Абс беше от Бану Харса. Те бяха много далече място, 2-3 километри. Те се молиха след пророка саллаллаху, когато се върнаха обратно в своя народ. И те не се молиха молитвата Саттам. Те много бързо вървяха, че от далечно място те дойдоха да се молят след пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Абдулла бин Абас пише от него, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че онзи човек, където има на земя на неговите крака по пътя на Бога, че Бог ще забрани огъня да докосва на него. Онзи хора, които има труд по пътя на Бога и трудят, те са онези хора, които проповядват по пътя на Бога, и онези хора от далечно място, които идват в джамията, те всичките хора са от тези. Бог каза, че огъня няма да докосва на тях. Един последовател беше Абу Акил бин Абдулла, той беше от Медина Ансари. Абдулла бин Сарба беше неговия баща. В 12 хиджри битката Ямама той почина. Абдурахман бин Раси бин Абдулла беше негово име, старо име. Абдул Уза беше, когато той стана мусулманин, пророк саллаллаху промени неговото име Абдурахман. Той беше от племе Бали от Бану Хунайф. Той е семейство на Ансар. Бану Джаджба бин Хулфа беше, но кратко име Абу Акил. С това име той е известен. Битката Бадър и Ухуд и всичките битки той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям в джанга Ямама. По времето на Хазрат Абу Бакр Сидик той стана мъченик. Както е приел исляма, така разказват, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, преселвайки от Мека, когато пристигна в Медина, един ден един млад човек дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той приел исляма, той прави беят на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че той не обича на идолите по това време. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал него, какво това е име? Той каза Абде Уза. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям не. От днес твоето име ще стане Абдурахман. Той приел това име и каза на всичките хора, не съм Абдуза, от днес съм Абдурахман. Той беше Ираша бин Амр. Също казват на него Ираши. Той беше от тези последователи, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза да дайте данъка закат. Цяла нощ те работиха и какво получаваха, дадоха по пътя на Бога. В Бухари за него пише, че Абу Масуд разказва, че когато имам заповед да давам пари по пътя на Бога, данъка закат, ние работихме с Абу Бакир, че вземайки формите, някой друг докара повече, тогава измамниците казаха, че Бог не иска тези пари, този хора, че той показва тези неща, тогава този стих открива. Тези имамници, те пасуват на онези, които с радостта си плащат по пътя на Бога. Въпреки тези ятва, измамници се усмихват с тях и Бог ще наказва на тези измамници. И има различните неща да получават благодат на Бога, как те опитваха. И приемайки тези примери, Бог на следващите хора казват, вървете по техните пътища. Пътя Алама ибн Хаджар Аскалани така разказва тази случка.
тези хора казаха, Абу Акил, Сайбуса казват, така и случката. След Абдурман бин Оф бин Ад токара, той беше беден от Ансар. Абу Акил каза, о пророка Сърсърм, аз 2 са, аз през нощта работих, един са дадох форми на своята къща и другата са давам по пътя на Бога. Той каза, че от един са половин той да. Той каза, че половин оставих в къщата, половин дава на вас. Измамници казаха, че Бог е някой пророк. Абу Акил негова са, Бог е някой пророк, че не искат от са на Абу Акил. Това Бог каза. Те са измамници, които вярващите, те пасуват на онези, които дават своите пари по пътя на Бога. Той беше този ансари сахаби, на Мусайлма каза, той е убил на него. Саад каза, в битката имама от мусулманите, най-първо Абу Акил Ханафи стана ранен и имаше рана в своите гърди. Той не стана мъченик и оставиха това оръжие от него тяло. Той стана слаб. Това е в първия ден. И докараха платката, когато битката стана много силна и мусулманите получиха наражение и мусулманите отидоха по-далече от своето време. Тогава Абу Акил беше ранен. Той на Усман бин Ади слуша негото глас. Той казваше на ансарите да воюват, че уповавайте в Бога и нападнете на враговете. И Усман пред хората, той вървеше с това време, когато ансар казваха, че ансар да разделят от другите. И всичките ансари се събираха на едно място. Това беше целта, че те ще воюват с куража и ще нападат на врагове. И така мусулманите ще се върнат към битката и ще имат кураж. Абдулла бин Умар каза, Абу Акил ансар стана да отиде при ансар. Той беше ранен. Беше много слаб. Той стана. Аз казах Абу Акил, какво искаш ти? Ти нямаше сила да воюваш. Той каза, че той човек рекал моето име. Той иска на ансар, а не на раните. Той каза, той вика на тези хора, които ще воюват. Абу Акил каза, той вика на ансар, дали съм ранен или не, но аз съм от ансар. Затова аз ще подчинявам на неговия глас. Дали ще отивам на своите крака? Аз Ибн Умар каза, Абу Акил взе сабия в своите ръце и той зови, че ансар като Хунейн да нападнете на врагове. И ансар се събираха, нека Бог да ги прощава. Мусулманите с много кураж нападнаха на врагове и враговете изоставиха полето на битката и отидоха в градина. И ние воювахме с сабите. Ибн Умар каза, гледах на Абу Акил, че неговото ръка беше режен и той беше 14 ранен и всичките рани бяха много дълбоки. И мусулман беше убит там. Абу Акил на земята лежеше ранен и той имаше краткия. Аз навеждах към Абу Лабейк, той каза Лабейк и питах кой е победил. Аз казах, че да имаш блага вест, че мусулманите победиха. С висок глас каза, че мусулман каза е убит, който е враг на Бога. Той хваляйки на Бога и вдигнал своята ръка към небето и така той почина. Ибн Умар каза, че се върнайки в Медина, разказах цялата случка на Умар. И Умар каза, нека Бог да прощава на него. Той винаги търсеше да стане мъченик. Той, когато аз знам, той беше от най-хубави последователи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и приел исляма в началото. Това е на думите на Умар.
нека Бог да увеличава мястото на тези последователи в рая. След молитвата има едно невидимо джаназе. Първо джаназе Молана Абдулазиз Садик Сахиб от Бангладеш. 26 юли 2008 той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. В четвъртия клас за учението той отиде в Кадиян, където с евреите са последователи на Масия Мауд алейхиссалам. Той порасна и когато Индия и Пакистан раздели, той се върна в Бенгал, но искаше да се върне в Кадиян. От Калката до Дели той отиде по пътята хинду и сикhi, че очудваха, че как един мусулманин пътува сам, отивайки в Дели, и джамаат изпратиха на него в един полет до Лахор и той пристигна в Рабва. 6 години той учи там и след това Джамиатул Мубаширин 3 години той също завършил, взел шахид и след това от Панджаб университет и Пешавър университет завършил Молви Фазил. И след това в Пакистан, в Фейсалабад, Самундри, той отиде като мисионер. 63-64 той отиде в източния Бенгал, където той работи в различните джамати. Третия халиф Рахимуллах Таала за превода на Бангла прави една комисия. Кази Мухаммад Назир Сахиб, господин Мола Абдулазиз Сахиб, неговото име също беше от тях. Музафардин Бангали Сахиб, Моли Амир Бангали Сахиб, той работеше с тях за проповед. Той явеше в Рабва и след това Мухаммад Амир Сахиб отиде в Дака и Чодри Мунаввар Зафардин Сахиб ко почина. 79 година той отиде в Дака. След когато той завърши тази работа и в Сасала Джобли година той завърши този проповед. И различните места в своята страна, като Мраби и Мбали, за възпитание и за проповед той работи. И враговете и също биха на него. Той стана също в затвора заради Бога. 99 година Бакши Базар Дака, който е централен джамата, който нападнаха враговете на този център. С много кураж той сам воюваше и от глава и на тялото беше много рани. Той остави жена, 3 дъщери и 2 синове и много войници той остави. 3 дъщери са в Бангладеш, един син е в Америка, Малкия Библа Садик Сахиб в ЮК живее и в МТА отдел Нюз той работи. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и неговите деца да продължават неговите добрини да продължат. Дорого джаназе Мухаммад Зуфрулlah Сахиб, Шахид Ибн Бен Башарат Сахиб, Сайид Вала Нанкана, 29 август в Нанкана до вечерта и хората нападнаха неговият магазин и пострелиха на него. Той стана мъченик. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тази случка 6 човека роби дойдоха с мотоциклите, пристигна до магазин. Той беше магазин за злато и взеха цялото злато и след това вземех цялото злато и пострелиха на него. И един човек също стана ранен там и след това той почина. Когато вземеки тези пари се върнаха и те също пострелиха на Зафурла и 3 пъти и така той стана мъченик на място на магазина Зафурла. Бяха други хора също, но те пострелиха само на Зафурла Сахиб. Че казва, че им ще имаме слаба, ако ще убиваме на някой Ахмади. Той човек беше много добър човек, гостоприемлив и много хора участваха, когато той почина, дойдоха
в неговото къща. Той много обичаше на халифа. Казваше да на всичките добрини. Молеше колективно и беше муси, имаше много кураж. И беше секретар Талим Сейд Валя, той работеше. Беше 30 годишен и едно дете Мухаммад Ала година и половин има неговата възраст. Жена, син и родители, един брат и 5 сестри той изостави. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и всичките неговите роднини да им даде търпение и те да продължават неговите добрини след него. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر